Дай ми това бит, честно. По 20 пъти на ден от петена. Йо! Йо! Виждам всеки пети тук, чувствам се велик. Числото е случайно, но случайен си и ти. Албума е готов, няма уникален стих. Бита бил жесток, но всеки цъка скип. В петите бие ток, но с скок се заземяваме. Толкова тъпи опити, не очаква и извинявайте. Онлайн контест, зле се оценявате. Изпуснал е контекста, оценката я сваляме. Следващия път чуй записа си сам. Очевидно е, че пял си без да имаш план. Напушил бил се нашия, нагълдал се стамян. Какво би могъл да пее, честен съм не знам. Започвам с съветите още от сега. Пусни се ти на йога или си пусни коса. Остави ме мен да мога отседе да пасат. Викайте ми Логан, вече бил съм класика. И гледайте сега, тук ще кажа нещо умно. Глупост на десета, викат ми детето чудо. Излизам аз от тях, но това е мега лудо. Често бувам много на смисъл, че плюя люто. И нямам никакъв спомен, споменах ли аз за кос. Отидете по-надолу и хванете някой пост. Не съм го казал аз, но е казано от ос. Всички сте ми сухи, за това ви нося сос. Смятам да ви сипам, докато не мислите. Няма как да стане, щом не почнете да пишете. Въздух под налягане, моля вижте се. Не мога да ви будна, ако всъщност нищо сте. Плана беше да попея още малко тук. За победната ми песен пазя този звук. По-обедната ми песен ве оставя глух. Плувате ли пламъци, какъв е този студ? Казаха ми запиши го бавно, но не мога. Много съм заед, но явно бил съм смотан. Хисне ме новия ми слоган. Лицето непознато, името е нота.